Остават 2 дена до Париж и аз отново се събуждам така. Неприемливо. Утре не се събудя като най-красивата богиня на този свят. Аз няма да ходя. Днес личният ми шофьор е Анди по пижама. Хора, най-накрая отивам да си направя ногти след дълъг месец хамалска работа, монтаж, къртене, извозване, преносване. Сега отиваме пред салона. Е ли ето това? Добре, не слизам. Сега бързаме. Между другото, фита днес не можахме с Анди да си намерим паркинг, затова просто му подарих моята кола и той тръгна с нея. Хора, не знам каква магическа съдба ме доведе в този салон при Рали, но аз се чувствах толкова на място. Мислех, че ногтите, които прави Рали, съществуват само в Pinterest. Хора, не знаех, че в България има такъв човек, който да прави толкова брутални ногти. И искам да ви кажа, че 3 седмици по-късно тези ногти не са мръднали. Хора, железни са. И вие ме познавате, аз съм много непохватна, аз съм много джаста праста. Където и да отида на маникюр, аз ще щупя нокът безотказно. Особено ако са дълги, а тя ги направи дълги и не са мръднали. Абсолютно съм очарована от нейната работа и Рали, ако гледаш това, човек, нямам търпение да се върна до една седмица